ако някога се срещнем непознати. Аз няма да побързам да отмина. Ще спра и може би ще си подам ръката. Ти също ми подай. Те вече са изстинали. Не ще попитам кой е другия, къде се шила тази дреха, къде с кого си я купувала. Косите помня, други бяха. Ще поговориме за времето, за някои филми след раздялата. И ще се питаме смутено, къде с кого ли сме ги гледали.